Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще разберете защо зеленчукова ферма в Нигерия се нарича Свищов и какво свързва България с най-голямата африканска икономика. Преди това обаче е общата световна тема – ваксините срещу COVID-19. Във Виена 6 държави членки на Европейския съюз обсъдиха разпределението на ваксините в блока. Австрия, Чехия, Словения, Латвия, Хърватия и България призоваха за коригиращ механизъм, който да въведе справедливост и пропорционалност при разпределението и доставките на ваксини. По-рано тази седмица австрийския канцлер Себастиан Курц, който е домакин на срещата, заяви във Виена, че някои държави членки договарят допълнителни количества ваксини с производителите извън общите поръчки на Брюксел. Съгласно специална схема, предоставена от Европейската комисия през юни, миналата година комисията договаря количества с фармацевтичните компании, като страните членки посочват имат ли интерес или не. Самото разпределение на дозите е на база квоти, съобразено с размера на населението и епидемиологичната ситуация. Позицията на България е, че държавите членки следва да получават доставките на ваксини съгласно договорките на Европейската комисия и производителите на количествата. От изключително значение доставките, изпращани до държавите членки, да бъдат изпълнявани едновременно и пропорционално на населението на държавите. Европейската комисия, Европейския съвет в лицето на Шарл Мишел и Урсула фон дер Лайен свършиха огромна работа. И ако някъде по тях е станал този проблем, именно днешната среща и нашия призив към комисията, незабавно тази несправедливост да бъде отстранена, като се мине на това, което сме се разбрали за процентно разпределение на глава от населението. Това е като наше желание. Иначе, действително ще излезе, че май месец едни държави членки ще натрупат колективния имунитет, други няма да го натрупат. Или ще ни пратят в други посоки да търсим ваксини от трети страни. Ние не сме надзорен орган, който да следи как се разпределят ваксините в Европа. Казват на коя дата изпращаме самолет или идва тир с ваксините. И ние ваксинираме. И нека да добавя, ние не искаме някакви подаяния да ни се направят. Защото България е инвестирала в разработването на ваксините. Откъде на къде сега ще ни се... Ще имаме таблица на класиране. Европейският съюз наистина трябва да намери решение и председателят на Европейската комисия и на съветът искат система, която да е справедлива за всички страни членки, а не в една страна да има повече дози, отколкото в друга. Председателят на Европейската комисия поддържа мнението, че разпределянето на ваксините трябва да бъде на глава от населението. И затова съм оптимист, че ще успеем да намерим решение. Естествено, тези страни, които в момента имат повече ваксини, няма да бъдат особено щастливи от факта, че трябва да се откажат от една от част от ваксините, от дозите си и да ги преотстъпят на друга страна. Но, както вече казах, трябва да създадем коригиращ механизъм и аз се надявам да имаме наистина достатъчно ваксини, за да можем да постигнем необходимото ниво на вакцинация. Европейската комисия и BioNTech Pfizer постигнаха споразумение за ускорено предоставяне на 10 милиона дози през второто тримесечие на тази година. Председателят Урсула фон дер Лайен каза, че тези доставки ще помогнат за достигането на общо над 200 милиона дози и това ще даде възможност на държавите членки да маневрират и евентуално да запълнят недостига в доставките. Сега вижте и другите водещи теми от деня, събрани от Теодора Гатева. Европейската агенция по лекарствата ще излезе с заключение за ваксината на AstraZeneca в четвъртък. Това заяви директорът и Емър Кук на пресконференция преди минути. Редица държави спряха ваксинацията с препарата на AstraZeneca или с определени партиди от него след няколко смъртни случая в различни страни. Кук увери, че експертите на агенцията проверяват и анализират всеки отделен случай и се стремят да изяснят всички обстоятелства и факти. Тя подчерта, че ползите от ваксината на AstraZeneca са повече от рисковете при използването й.
Предупреждение от Северна Корея към Съединените щати. Сестрата на севернокорейския лидер Ким Чен Ун, Ким Йо Чен, посъветва Вашингтон да направи това, което може да го лиши от сън през следващите 4 години. Ким Йо Чен остро критикува военните учения между Съединените щати и Южна Корея, които започнаха на 8 март. По думите и Пхеняш ще следи действията на Сеул и при необходимост ще прекрати всякакви контакти и ще анулира междукорейското военно споразумение от 2018 година за намаляване на военното напрежение по границата между Северна и Южна Корея. По-рано Вашингтон заяви, че многократно е правил опити за връзка с Северна Корея, но без резултат. Очаква се до дни администрацията на президента Джо Байден да представи стратегията си за региона. Фейсбук се споразумя с двете големи медийни компании в Австралия, News Corp и Nine Entertainment, и започва да плаща за съдържанието, което те произвеждат. Новината идва само няколко седмици, след като страната прие противоречив закон за медиите, който задължи технологичните гиганти да плащат за журналистически публикации, качени в платформите им. От News Corp не разкриха подробности за сделката. Ясно е само, че нейният срок е 3 години. През февруари медийният гигант сключи подобно споразумение и с Google. Нигерия е най-многолюдната африканска държава и най-голямата икономика на континента. Тя се нареза сред първите 10 износители на нефт в света и разликата между много богати и много бедни в нея е огромна. Все още широко разпространяваната корупция и насилие в някои региони продължават да бъдат проблем за страната и да влизат най-често в световните новини. Какво ни свързва с тази многолика държава, ще разберем сега от бъдещия ни посланник там, Янко Йорданов. Здравейте, господин Йорданов. Заминавате за Нигерия след броени дни, но ще бъдете посланник и за повече държави в Централна Африка. Кои са те? За момента, освен Нигерия, Гана, Бенин, Екваториална Гвинея, Република Конго и Демократична Република Конго. Но така или иначе посолството, като единствено в Западна и Централна Африка, ще покрива още по-широк периметър. Казахте ми неща, които малко хора знаят, че България и Нигерия имат много сериозна традиция в отношенията си, че зеленчукова ферма там се нарича свещоп, че докторите в цяла болница в Северна Нигерия говорят на български, че има площад с име България. На какво се дължи това? На първо място това се дължи на нашите традиционни връзки, които сме имали и нашата амбиция да възродим и да развием допълнително. Разбира се, това са само една малка част от свидетелствата за това колко ефективно може да бъде образованието като мост между държави и общества. Именно това е причината за наличието на лекари, които говорят български, за площад в Бенин, който се нарича България, за ферма, която носи името Свищов, където всъщност е завършил собственика на фермата. Това се дължи на връзките в образованието. Нашия стремеж е те да бъдат допълнително засилени чрез различни форми на сътрудничество. Разбира се, земеделието като област на взаимодействие, в което може наистина и двете държави да извличат ползи. Така че малко хора от малкото поколение знаят за нашите традиционни връзки с Нигерия. Да, защото те датират по-скоро в миналото. Така е. Голяма част трябва да бъдат възродени с част от нашата история. Амбицията ни е да станат и част от нашето бъдеще за напред в политиката ни спрямо Африка на Юг от Сахара. Това обаче, с което обикновено влиза Нигерия напоследък в новините, са отвличания, въоръжени действия, бандитски атаки. И въпреки това, както споменах, това е една от най-голямата икономика всъщност на Африка. Какво ни свързва с тази държава, която, както виждаме, има много лица? На първо място, какви общи интереси може да имаме? На първо място Нигерия е държава с огромен потенциал, с значителни възможности и, разбира се, както и вие казахте, като всяка друга държава, изправена и пред своите предизвикателства. Това, което ни свързва безспорно, е над 55 години дипломатически отношения, над 4000 нигерийски граждани, които са завършили в България. Огромният интерес от страна на редица бизнес организации към въобще завоюване на позиции отново в Африка на юг от Сахара. И Нигерия, естествено, като най-голямата икономика в Африка, като най-многолюдната държава в Африка,
като държавата с най-многолюдния град в Африка, се явява естествено целево място, където България да насочи своите усилия. Разбира се, в целия регион на Западна Африка има държави, с които потенциала за развитие на отношения е много голям. Една друга такава държава е Гана. Така че има неща, които ни свързват и са част от нашите традиции в отношенията. Има и, разбира се, сектори като IT-технологиите, IT-земеделието, които могат да бъдат в перспектива развити до степен, че да дават резултати и плодове от сътрудничеството за дълги години напред. Светът в момента има един общ голям проблем – COVID-ситуацията. Имате ли представа в региона, който ще покривате, каква е тя, какви са данните, какъв е подхода, започна ли вакцинация? Данните, разбира се, дори да говорим само за един случай, пак са обезпокояващи. В Нигерия заболеваемостта е около 160 000 души регистрирани като носители на вируса, откакто е започнала пандемията. Около малко над 2000 смъртни случая. В момента активните случаи са около 20 000. Така че като цяло параметри, които са характерни въобще за региона на Африка, на юг от Сахара. Вакцинацията вече започна в част от държавите в Западна Африка, основно Гана. Надявам се, че скоро време ще продължи в другите държави. Виждали сме много бедни райони в тези държави. Виждали сме плаващите гета в Нигерия. Има ли проблем с хуманитарната ситуация заради COVID всъщност? Проблем, разбира се, има по-скоро в отношение на това, че COVID само засили вече съществуващи хуманитарни тенденции, но така или иначе правителството на Нигерия като цяло по време на втората вълна от COVID-кризата предприема малко по-различна философия на действие, разбира се, насочена към защита на човешкия живот, към така здравни мерки, но също така и икономически. Всъщност, едно от големите достижения на Нигерия в момента като държава, която управлява добре сравнително COVID-кризата, е икономическите показатели. Може би единствената държава, която реално влезна в COVID-кризата с рецесия и е на път да преодолее COVID-кризата с положителен баланс. Специално, що касае брутния вътрешен продукт, за последните 3 месеца, последното 3 месече на 2020 имат повишение, вярно скромно от 0,1%, но все пак повишение. Да. Ще имате предизвикателна работа. Аз ви желая успех в нея. Благодаря. Благодаря. Това беше всичко от нас за днес. Очаквайте ни утре. Сега останете с България в 60 минути. Хубава вечер!